Добре, край времето ви изтече. Вие познахте колко? 5. 5 думи, от тях махам 3. 9. 9 махам 4, остават 5. Да. Защото Тях махаш 3, пък махаш 4 после. то си е моя работа. Видя ли, че гледам с лявото око? Защото махам 4, 5. Видя ли, че гледам с лявото око, не знам. Хилда, искам да чуя. Какво да кажа? Какво да кажеш? Абе, виж, и ти си изчерпа вече. Не, аз бях много впечатлена. Погледни как рисуват. Идея са яйцата на Владо малко не бяха. Яйцата на Владо Бяха ръбести. Бяха щупехи. Ами те яйцата на всички не са еднакви, да. Не, Има ръбести, има... аз не знам те как го познаха. А защо ги рисуваш така яйцата? Защото се удрят едно с друго. Щупени! Ай, това е ефекта на щупване. Борят се! Хилда, айде малко Щупени да... по средата някъде. Хилда, Геро, гледаше ли? Не. Видяхте? Хилда Геро гледаше ли? Не. Значи, до село уважах арменците от това. Геро никога не поглежда. Край. Скъпи мои. А защо не питаш Веско Маринов нещо? А той тук ли? Паче, кога дойде, бе? С нощи. Цяла вечер си тук. Аплодисменти за Роберто Бачо. Голям. Мечтая, нали сега малко ми е пак... Наново почваме да градим отношения, но на капките Ще ги развалите веднага. ще ги развалим веднага. Скъпи мои,